Здравейте, добра вечер на всички. Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес мой събеседник по изключително важната тема за международната сигурност, за ескалацията на напрежението, поне в две очевидни горещи конфликтни точки, ще бъде Иван Анчев. За него накратко това, което мога да кажа в рамките на едно изречение. Експерт по международна и национална сигурност и експерт по контратероризъм. Човек с над 20 години, над 2 десетилетия практика в тази сфера. С него ще поговорим. Днес, знаете новината, два поредни консултативни съвета за национална сигурност. Единият при министър-председателя, другия при президента на републиката. Резултатите от тях, ако мога да ги обобща отново в едно изречение, няма заплаха за националната сигурност, но все пак президента трябва да каже едно изречение повече. Препоръчва на Министерски съвет да продължава усилията за евакуация на българските граждани от конфликтните региони. Акцента, разбира се, е върху Близкия изток, Ливан, Иран, Израел. Не се споменава, мисля, че в препоръката на президента, но се има предвид и това, разбира се. Сигурен съм, Украина остава на втори план, на заден план, но акцента в днешния разговор, струва ми се, трябва да бъде върху тази невидима нишка, която свързва различните конфликтни точки днес. Защото зад всяко едно напрежение в момента, което можем да обсъждаме, стои някакъв геополитически интерес. Какъв е той? Това ще търсим в днешния епизод. Отговора на този въпрос ще търсим в днешния епизод на Контракоментар с моя събеседник, господин Анчев. Преди да започнем разговора с него, разбира се, ви благодаря за подкрепата за Контракоментар. Знаете, че вашата подкрепа е тази, която дава сила на този проект и всъщност ми дава възможност да ви срещам всяка вечер с знаещи събеседници по важните теми, които интересуват всеки един от нас. Подкрепата може да бъде оказана по различни начини, супер чат, супер тенкс, както и всеки един от начините, които винаги изброявам в описанието към всеки един епизод на Контракоментар. Разбира се, няма да пропусна и моите приятели от културния център G8, център за независимо европейско художествено кино. Това е техния уебсайт gacinema.com, разгледайте го, изберете си някои от филмите, това е център за, казах го вече, мисля, за независимо европейско, да, европейско кино. Изберете си някои от филмите и заповядайте в техните киносалони на улица Гладстон номер 8 в София. Може да търсите Контракоментар в програмата на телевизията ВНТ, както и в мрежите на Netera и Elemental TV, но най-лесно ще го намерите в YouTube, там където сме всяка вечер заедно с вас и с моите събеседници, които са и ваши гости. А за да ни намирате други лесно, бъдете активни на канала, абонирайте се, пишете коментари, споделяйте видеото. И разбира се, не пропускайте да се върнете да гледате епизоди, които не сте могли да гледате в реално време, докато те са излъчвани на живо. Контракоментар в YouTube. Това са уводните ми думи. Ето го и моя събеседник тази вечер. Господин Анчев, здравейте, добра вечер. Здравейте, господин Генов, благодаря за поканата. Аз ви благодаря за това, че приехте. Наистина отчитам динамиката на събитията и това, че не винаги човек може да реагира веднага в реално време да отговори на покана. Така че благодаря ви още веднъж. Аз се опитах да обобща конфликтните точки, но може би да започнем с това, доколко спекулира се с тази тема и знам, че тя е продаваема и прави заглавия, да очакваме ли разрастване на конфликта в Близкия изток и наистина една голяма война между Израел и арабските страни според вас? Искрено се надявам да не се стига до такъв момент, до такава фаза на този вече горещ конфликт. Разбира се, може да се правят предположения, може да се правят прогнози, но това, което реално ние може да коментираме, е една малка песъчинка от цялата информация, която съществува в аналитичните центрове и на Израел, и на другите държави от региона. Така че аз лично се въздържам да правя някакви бомбастични прогнози. Да. Малко, защото това говори малко за непрофесионализъм, нещо, което аз се опитвам да не звуча по този начин. Две неща трябва да се пазим ние, хората, които коментираме в медиите. На първото място да правим бомбастични заглавия, които да се харесат на медиите. Кликбейт, да. Кликбейт заглавия, да. Да попаднеш, гледах преди 2-3 седмици на такова точно изказване, което се въртя няколко дни. Аз лично го коментирах с насмешка с мои колеги, но това е факт, който в съвременната медийна среда няма как да се избегне. И второто нещо, което трябва да се пазим всички ние, които имаме възможността да се обръщаме към публиката, към обществото, е да се създават психози и паника. Това е нещо, което е абсолютно нередно от гражданска, от държавна гледна точка. Така че бомбастични заглавия от типа тероризма вече е напрагани, от утре може да очакваме не знам си какво си, не знам си що си, са дълбоко нередни като изказвания. Най-малко, защото дори да е така, този, който
ги казва, извършва едно престъпление срещу обществото. То може да бъде дори формулирано в някакви аспекти по наказателния кодекс. Така че това беше дълги отговор. Кратки отговор е, искрено се надявам да няма такава ескалация и считам, че няма да има такава ескалация. Ето това е, което мога да направя като предположение. По-късно в разговора може да развием причините за това мое съждение. Може би още малко да останем върху, именно върху интереса да събереш, да фокусираш върху себе си вниманието, създавайки някакъв информационен продукт. Аз съм убеден, че разговорите за това, че едва ли не предстои някакъв неизбежен. Да, в препоръките на президента имаше и послание на препоръка към Министерски съвет да засили сигурността на мисиите, посолства на България, особено в този конфликтен регион. Отчитам, че това е абсолютна необходимост, факт е, но от друга страна пък през тези кликбейтърски, както ги нарекох заглавия, често втория план може да бъде всяване на страх. Струва ми се, това е едно от основните оръжия на терора, тук вие като експерт ще потвърдите. Целта на терористите, разбира се, освен да нанесе някакви щети в жива сила, човешки жертви и имуществени щети на висока стойност, е и психозата, създаването на психоза и страх у гражданите на дадената държава. Така ли е това? Абсолютно сте прав, точно така. Не само психоза и страх, а и недоверие в държавата, в органите, които са призвани, в случая контртерористичната общност на съответната държава, да защитават гражданите. Така че това са тези цели, които съществуват откакто съществува тероризма. Са, дали е започнал от старецът от планината, нали, една от легендите, която говори, нали, за началото на политическите убийства, или е започнал в някакъв по-късен етап, но да, това е основната същност и, разбира се, постигане на някакви асиметрични цели от страна на самата терористична организация. И ако се концентрираме върху българските събития, два консултативни съвета. Единият, разбира се, при министър-председателя и изпълнителната власт е в ръцете му, другият е при президента. Той има по-различни функции, но да речем също държи някакви властови инструменти в своите ръце. Имаше ли съществени... Да започнем първо от там. На мен ми направи впечатление, че президента дълго време не свиква Консултативния съвет за национална сигурност. И половина близо. Показва се, да, мисля, че предугадихте въпроса ми, така предположихте въпроса ми, показва се с Украина. Сега обаче изведнъж той е свикан. Защо се игнорира Украина в българския политически разговор и най-вече в разговора за сигурността? Украина се игнорира от политическия наратив на президента. Това е всеизвестно, защото освен станалото прословото какъв да е Крим, ако не руски, президента категорично вече в 2 години и половина отказва да свика Консултативен съвет по национална сигурност по един толкова по-значим за българската национална сигурност проблем, какъвто е руската агресия срещу свободна и независима Украина. И той това го прави, дори когато имаше преки елементи на потенциална пряка заплаха към българската държава. Тоест, ние виждаме един двоен стандарт, който президента Радев се стреми да продължава като своя политическа линия, ясно, с вътрешно-политически цели. Той се стреми да се хареса на онази част от българското общество, което под някаква форма се прехласва по Путин и по Z-символите. Но тук говорим за държавен глава, тук говорим за така да речени обединител на нацията. И ако ти наистина имаш държавническо отношение, ти трябва да вземеш своите решения много по-отговорно, а не на базата на симпатия-антипатия. Без да подценявам важността на близкоисточния конфликт в момента, който е между Израел, Газа, Ливан, хутите, нали, целият този многообразен пъзел, без още да подценявам неговата важност и значимост, аз бих казал, че този конфликт има няколко пъти, забележете, няколко пъти по-нисък интензитет на заплаха по отношение на България, отколкото агресията на Русия срещу Украина. Де-факто нас с Русия ни дели само едно водно пространство, Черно море, дели ни няколко стотин километра по права линия, дронове падат в съседна Румъния и не дай Боже, аз не изключвам да има подобен инцидент, умишлено предизвикан, пресече ще бъде, може би, прикрит под някаква друга форма, за самата България, така че да се нагнети още повече напрежението в българското общество. Да не забравяме, че една много значима част от икономическата акватория на България, от българската изключителна икономическа зона, беше затворена месеци наред от руската армия поради провеждане на някакви си военни учения.
Това са все въпроси, които българският президент трябва много ясно да постави на масата, да ги постави за разглеждане на, в състава, който е Конституционен съвет за национална сигурност при неговата институция. При все, че там виждаме откровени промосковски партии, които аз винаги съм голям скептик, когато в такъв формат присъстват лица или организации, които още на следващия ден, предполагам, ще изпипкат до посолството на Крем, на Руската федерация в София, за да разкажат какво е било там. От тази гледна точка, да, съвета по сигурността при Министерския съвет е много важен орган, той е постоянно действащ орган. Има секретар на съвета по сигурността, който има правомощията да обединява задачите, целите и задачите, които да бъдат поставени на органите на изпълнителната власт. Беше важно да се проведе този съвет при министър-председателя, но честно да ви кажа, не виждам причината да се провежда консултативен съвет по национална сигурност един ден след като се проведе. Да, аз допуснах грешка, не са в един ден, а са в два последователни дни, вчера и днес. Това няма абсолютно никакво значение, не се е случило нищо значимо, което да каже онзи ден това по време на съвета по сигурността при министър-председателя не се беше случило, ерго сега се налага вече, защото има съвсем нова среда за сигурност, ние да вземем някакви решения. Просто това е един дублаж, един стремеж на президента да покаже, че все пак той задава дневния ред в политическата дискусия и още повече тези препоръки, които се извинявайте, но това може да го напише всеки един начинаещ аналитик. Аз без да съм експерт, ще препоръчам същото, да. Това са неща, които няма, аз пак казвам, начинаещ аналитик, не човек с дълбок аналитичен стаж. Така че от тази гледна точка аз съм човек, който милее и радее за българската държавност, но когато виждам такива оперетни изяви, именно това ме кара да бъда много, в много висока степен не само скептик, а така и омерзен като гражданин за това, което се наблюдава. Двойни стандарти. Понеже описахте в едно изречение разликата между двата, единият към изпълнителната власт, другият към президента, съвета по национална сигурност към министър-председателя, към Министерски съвет и този към президента. Искам и се още малко да влезем в дълбочина. Някакъв пример, аналог може да бъде направен с други държави. Вие, част от вашата професионална подготовка и обучение е преминала в Щатите. Там, например, как функционира? Аз знам, че там има такава, излезе ми в момента от главата... Съвет за национална сигурност, National Security Council. Точно така, Съвет за национална сигурност, който включва главите на всички разузнавателни възможни агенции, които съществуват на територията на Съединените щати. И той е постоянно действащ орган, доколкото аз съм запознат. Там са висши експерти на държавата. Този Съвет за национална сигурност е изключително важен сегмент от американската държавна машина. И повярвайте ми, господин Генов, много политици, не само български, световни политици се стремят да седнат пред камината в овалния кабинет, да имат онази знаменита снимка с американски президент, който е той. Но тези, които реално познават Америка и тези, които наистина знаят за какво и да реч, да речеме, ще посоча държавници от Великобритания, от Израел, от другите, така наречените Five Eyes, нали, петте най-близки съюзника на Съединените щати, Канада, Нова Зеландия, Австралия, Великобритания. Те знаят много добре, че дори при това идване Хикс, Игрек, Зет във Вашингтон да не се срещнеш с президент или с вице-президента е изключително важно, да не казвам от решаваща важност, да направиш своите срещи в Съвета за национална сигурност. По-важно е да се срещнеш с националната сигурност, отколкото с президента, в известен смисъл. Ако си дошъл на това площение да вършиш работа. Ако си дошъл да вършиш работа, а не си дошъл за политически пиар. За протоколни снимки, да. Да кажеш, когато имах срещата с седи кой си президент, то там какви разговори бяха и така нататък. Така че важните неща се вършат именно в Съвета за национална сигурност и именно поради това е от изключителна важност ролята на съветника по националната сигурност. Той има много, много висок ранг в администрацията на президента и това не се току така. Кой знае в момента в България кой е секретарът по съвета по сигурността при Министерски съвет? Аз не мисля, че са кой знае колко много хората от нашите зрители. Аз замислих, че сега не мога да му кажа името. Признавам. Човека си върши работата. Не го коментирам, но искам да подчертая, че той е превърнат, аз познавам лично, в приятелски отношения дори съм бил и съм с някои бившите секретари по съвета по сигурността при Министерски съвет.
Те са блестящи професионалисти, много силни аналитици, добри служители. Но това показва, че те са чиновници. Нали? При цялото ми уважение към думата чиновник, т.е. те нямат тази политическа роля, която би трябвало да имат в процеса на взимане на решения. Те могат да изготвят това... някакви анализи, да дават някакви препоръки и ако насреща се падне един министър-председател, имали сме такива, всички знаем, които не четат, знаят, мислят, че те знаят всичко най-добре, това, което си писал, няма абсолютно никакво значение. Това са прословутите, мисля, че цитирам дословно почти Костов, прословутите 100 страници всеки ден, които трябва да бъдат прочетени, доклади на службите, свързани с националната сигурност. За тях ли говорим за четене? Да, има и доклади по конкретни случаи. Казуси, да. Случаи. Добре, това е показателно. Наистина, може би един професионалист, ако си в тази сфера, ако си върши добре работата, не е задължително да знаем неговото име. Но е добре да знае обществото, че има такава функция, постоянно действащ орган към Министерски съвет, който има своя секретар, който организира, координира и така нататък дейността на съвета въпросния. Но ако поразсъждаваме малко за дублирането, както вие казахте, оперета, съгласен съм с това определение, аз не мога да си обясня каква е функцията на съществуването, каква е необходимостта да съществува такъв орган към президента. Убеден съм, че има обяснение защо това е така и защо е необходимо, но той няма никаква регулярност и никакъв протокол за събиране, свикване. Той зависи, доколкото виждаме от събитите в България, едва ли не от едноличната воля на президента, който е да е той, и от неговите конкретни политически предпочитания, върху кое да постави акцента. Така ли е това? Абсолютно е точно така, да. Предполагам, че авторите на сега действащата конституция са предвиждали този Конституционен съвет за национална сигурност да има формата или ролята на някаква форма на надинституционална преговорна рамка, която да може да доведе до някакъв консенсус, който не е възможен в парламента и така, защото, нали, знаем, в правителството участват само управляващите партии, има партии, които са опозиция и те, освен в парламента, няма къде да се изяват, като, освен в медиите, разбира се, но приема се, че този, може би, този консултативен съвет е замислен точно, може би, като подобна институция. Но сега, ние помним други консултативни съвети при предишни президенти в една също така обострена политическа обстановка, когато дадените политически лидери влизаха на консултативния съвет, седяха вътре половин час, докато излезат журналистите, след което правеха някакъв скандал вътре, излизаха първи отвън и започват да изказват своя наратив. Това вътре е пълна... И в един момент се вижда, че нещо, което е може би добре замислено, предполагам, аз го казвам с известна доза на уклончивост, е може би добре замислено, в един момент се използва по абсолютно неправилен, дори дълбоко нереден начин от политиците. Вместо да се търси решение, те търсят отново собствения пиар, който аз разбирам, т.е. не разбирам, но знам, че това е водещо при мнозина от тях. Понеже казахте, че допускате възможността за едва ли неумишлено предизвикване на някакъв инцидент във връзка с войната в Украина. Особено в контекста на това, че подобно нещо, ако се случи в България, нали, изплува един дрон с наряд някъде по Черноморието, миналото лято мисля, че беше, или това не е толкова важно. Това беше почти комичен инцидент, необяснимо как се обзовал. Аз дори бих допуснал възможен сценарий да се появи точно по този начин, защото няма как да доплува безпроблемно, нали, но както и да е, друг ми е въпроса. Сега, ако допуснем, че е възможен такъв инцидент, умишлено предизвикан, той естествено ще дестабилизира вътрешно-политическа обстановката, защото това ще засили двете крайни позиции в момента, без значение ние на коя страна сме, категорично ще катализира напрежението между двата лагера, да ги наречем така, про-западния и про-източния, нали, лагер, про-западния свят и про-руския лагер в българската политика, а и в българското общество. Което ме навежда на мисълта, че струва ми се, аналитичните звена на отделните служби, разузнаване, контраразузнаване и така нататък, трябва да имат ясен отговор на този въпрос, доколко Русия наистина е дестабилизиращ фактор. И от тук започваме да разширяваме вече перспективата на разговора. Според вас това така ли е, или аз съм прекалено мнителен, да го кажем така, по отношение на този въпрос? Аналитичен поглед върху този риск от страна на Русия, дестабилизиращ политически. Да, слушам ви. Ако вие сте прекалено мнителен, господин Генов, значи сме двама, като аз дори съм още по-мнителен от вас, дори мнозина мои приятели казват,
малко прекаляваш. Прекаляваш. Пресоляваш манджата. Мисля, че не прекалявам. Аз съм твърдо убеден, че основната заплаха за националната сигурност на България не само в днешни дни, а през последните десетилетия, ако ще дори през последните 150 години, е идвала винаги по линията от Северо-Исток, от Руската империя, след това Съветски съюз, Руска федерация и така нататък. Тоест, България не е виждала никога нищо добро от Русия, това го казвам абсолютно отговорно и мога да тази тема да дискутирам с когото пожелае, колкото време пожелае, с факти и аргументи. Но връщайки се на вашия въпрос, да, Русия е заплаха за българската национална сигурност и слава Богу, това се признава вече в официалните доклади, които правят и службите, и съответните министерства. Визирам и ДАНС, и Министерство на отбраната и така нататък. Ако някой си мисли, че Русия не е заплаха, тоест той е или от страна на Кремъл и на отсрещния лагер, ме е много тъжно, че има дори такъв лагер в България, защото ме ми се случва и пътувам в балкански държави и разговарям с хора, които са на държавни длъжности, не по кафенетата и по заведенията. Да, да. И примерно в Албания, съвсем отговорен фактор, много отговорен, ще спести името, за да не изглеждам като някакъв такъв, който се хвали. Name dropping, така наречения похват. Да, ние нямаме, казва, проблем с руско влияние в Албания. Нямаме никакъв проблем. Ние в Албания имаме, казва, 2, максимум 3% от обществото, които имат евентуално някакви симпатии към Русия, но те са най-вече сантиментални. Кой е женен за рускиня, кой е бил еди какво си прино студент в Русия, нещо от особено. Всякъл дърва в коми, да речем. Нямаме такъв реален проблем на държавно, на обществено ниво, какъвто имате вие в България. В Косово е абсолютно същата ситуация. Там въобще няма и помисъл за някакво руско влияние. Македония, няма влизам в тази тема, но там е малко по-друга работата, защото там югоносталгията е много силна, а югоносталгията е нищо друго, освен влияние на Белград, респективно влияние на Русия, пак в този директен аспект. Така че Русия е заплаха и ние колкото по-рано го осъзнаем като общество, и като държава, защото вируското проникване в държавните органи никак не е малко и то е много значимо. Другият въпрос е, че според мен нищо не се прави, или поне се прави много малко по това противодействие за държавните органи. Толкова по-бързо ще преодолем тези проблеми, които ни се появяват ежечасно и ежеминутно. Добре, но аз нямам съмнение в това, че руското проникване в изпълнителната власт е на високо ниво, в това нямам съмнение, но от друга страна, ако службите си вършат работата и ако наистина са адекватни и са фокусирани върху този проблем, естествено е въпросът защо няма резултати. Ако една агенция, примерно контраразузнаване, вътрешното разузнаване, идентифицира руското влияние в различните етажи на изпълнителната власт като съществено проникването, аз очаквам да има резултати. Ето, в Германия напоследък минаха няколко скандала и не само там. Тези скандали тепърва, някои от тях стигнаха до следствия, арести и прочее. У нас ние виждаме единствено комичен елемент с някакви пенсионирани полковници, ако не греша, които си увиваха телефоните в алуминиево фолио, за да не ги ловат клетките и прочее. Този контраст как да си го обясним ние, наблюдателите? Нали, ние с вас, а и нашите зрители, не мислим, че Русия се ограничава само до това да вербува някакви жирни полковници, които на всичко отгоре мисля, че бяха женени за руски. За рускини, да. Да. Това е основният проблем. И аз сега ще се опитам да направя един паралел, дано някое министерство, което ще спомена, да не ми се обидят служителите в него. В никакъв случай не казвам, че то е маловажно. Но ако има, да речем, руско влияние в Министерство на, какво да кажем, на икономиката, примерно. Икономиката е сериозно. Всички министерства са сериозни, но да речем на екологията, хайде така да okay, бъде. Пак казвам с уважение към експертите по екология и служителите в това министерство, но ако там има някакво руско влияние, то не е живото застрашаващо държавата. То не е толкова радикално важно, колкото руското влияние, примерно да речем, в Министерството на отбраната. Да. Такова има. Каквото е руското влияние в някои от висшите учебни заведения в областта на отбраната и на правоохраната. Имам предвид военните академии и академията на МВР с полицейските училища. Тоест там, където се куват бъдещите кадри, да, на,
на държавата. Аз няма да говоря, няма да влизам в детайли, но какво е руското влияние, примерно да речем, в Министерство на вътрешните работи. Аз съм убеден, че има, ако се направи една задълбочена проверка, има десетки, може би стотици, дай Боже да не са хиляди, но нищо чудно да са и няколко хиляди на фона на 30 хиляди, които са официалният състав на МВР по някакъв момента. Стотици служители, които се възхищават на знака Z, на мачовщината на Путин, на това как Кремъл еди какво си, еди що си. Така че това са, господин Генов, много притеснителните аспекти на руското проникване. И докато ние не видим една много сериозна операция и то поредица от операции на българското контрразузнаване в тази сфера, и докато ни показват разни стари пенсионирани полковници, аз не мога да бъда спокоен. И не съм спокоен. Проникването, руското проникване в медиите, няма въобще какво да говорим, защото такива острови, като вашето предаване, като още един-два, да речем, да са пет, но не са 105, сайта, които знаем, че като влезем ще... Да, това е от България ли е тази мисъл? Да, докато ви слушах, прощайте, че ви прекъсвам мисълта, това е, просто пуснах в Google веднага търсачка полицаи с георгиевски ленти, първата статия, която излиза, пловдивски полицаи. Ето ги, понеже говорим за това влияние в МВР. Прощайте, че ви прекъснах. Искрено се надявам да не знаят какви са тези ленти, но се съмнявам, скептик съм. Според мен знаят много добре какви са. Аз мисля, че знаят отлично. Да. Проникването, руското проникване в медиите, което е, нали, водещото в проникването към обществото. Никой не прави нищо. Аз не съм чул за медия, която да е забранена, да е затворена, да... ГДБОП има такива възможности, разбира се, говорим стриктно и само по законата се действа, не става просто за налагане на някаква цензура, но не може една медия, ще спести имена, за да не ми създавам проблеми на вас като предаване, а и на мен самия, не може една медия, която е пряко финансирана от Кремъл, от Москва и която с всичките способи на БГ, Елфите или на други такива, нали, доказано меродавни обществени организации, е доказано, че идва това финансирано от Русия и ретранслират руските наративи, да продължават да функционират. Тук в България остана един огромен скандал в Съединените щати, абсолютно не е коментиран, то от началото на септември. Аз мисля да напиша едно така изследване на тази тема в близко бъдеще, просто трябва да намеря няколко дни свободни. За Тенет медиа. Знаете ли за Тенет медиа, господин Генов? Извинявам се, че не ви изпитвам, но... Беше наскоро, да, беше наскоро. Ставаше дума за огромна сума пари, финансирана в хора, които са така наречените инфлуенсъри в интернет. Да, трима инфлуенсъри. Вие също си инфлуенсър, значи да знаете, ако... Но уви не ме питат. Ако обърнете палачинката на вашите политически виждания, да знаете какво ще получавате. Да, трима инфлуенсъри, но наистина така хора, които им се чуват думата в десния сегмент на американското общество, са получавали от Russia Today и техни фирми прикрития по 100 000 долара на седмица. 100 000 долара на седмица. Това е дори да не си живял в Съединените щати, аз съм живял там дълго време, знам, че това е огромна сума, която получаваш на седмицата. Да дадем един пример. Заплата над 50 000 годишно, което означава 4-500, грубо на ум го смятам, може би малко повече долара, се счита за една добра, прилична заплата. 100 000 годишно, ако изкарва мъжа в семейство. Си богат, си заможен, да. Живееш спокойно и при 50 000 пак ще живееш спокойно, но... Там вече е въпрос от къде пазаруваш храната, къде живееш и така нататък. Но 100 000 долара на седмица, не на месец. Да. Седмица, това е няма какво да го коментираме. И това е разследване на Департамента по правосъдие, на Department of Justice и на ФБР, към което принадлежи ФБР. Той е подвластно на Министерството. Да. Да. Тоест тук няма една жена каза. Някой казал, Иван прочел и сега тук го съобщава на аудиторията. Не. Това е разследване на ФБР, на Министерство на правосъдието и е доказано. И тия хора сега ще бъдат съответно вече санкционирани. Тук се говореше за 4000-ници. Или нищо не им плащат, или са полезни определението на Ленин, нали, които вършат черната и мръсната работа за без пари. Но щом до там са стигнали, до Съединените щати, до Средния Запад, защото това е в Средния Запад е базирана тази медия,
където е този сегмент, който най-много е податлив на подобен тип говорене. Какво става за България, където ние тук, тъжно ми е да го кажа, но ние сме разграден двор. Аз съм казал, докато на звеното, което противодейства на руската заплаха, не застане човек, който има ясната политическа подкрепа, първо трябва да има ясната политическа воля от страна на правителството, а не да се правят сглобки, които да се клатушкат и да не знаеш, сега ще изпращаме ли оръжие на Украина, няма ли да изпращаме. Имаше една бивша министърка на икономиката, която се хваляше, че нито един патрон не бил заминал за Украина, а в същото време се оказа, че много успешно препродавала, нали, по канален ред през посредници милиони патрони за в помощ. Ама тя е партиен лидер, тази министърка беше доскоро, да, беше доскоро. Слезе от черния кон, който язваше така гордо години наред. Но докато имаш и такива клатушка, ще се бедай сега тук да се снишим, нали, по Тодор Живковски, това, но няма как да се пребориш с тази чума, абсолютна чума. Ще илюстрирам въпросната лидерка. Аз съм твърдо убеден, че дори в предизборна кампания с информационна цел може да се говори с конкретни имена и партии. Ето това е госпожа другарката Корнелия Нинова на въпросния черен кон, която наистина се хвалеше, че нито куршум не е заминал за Украина, докато разбрахме после от похвала в чужди медии, че България всъщност е свършила много добра работа, вероятно по тези така наречени триъгълни сделки. Нали, изнасяме към една държава, тя оттам, нали, транспортира към Украина. Ето за това плащат... господин Генов, защо някой се страхува или срамува да каже, че ние оказваме помощ и подкрепа, когато ще отгоре, забележете, си плащат за нея. Значи, ако аз ти получаваме тебе, пари, да, получаваме пари. Казвам помощта като приятел, като на човек в нужда. Иначе всичко останало се казва лъжвериш. Нали? Ще каже господин търговия. Генов. Сделка. Нека не използваме финото. Да, сделка. Казаха лъжвериш, а не бизнес, а лъжвериш. Отгоре си плащат, нали, нападнатата страна, тези, които се защитават живота, си плащат и ние се срамуваме от кого, страхуваме от кого, да кажем, че оказваме тази тя логистична помощ, тя не е подкрепа. Това си е да. Някаква форма на търговски отношения. Ето за това говорим. Защото в българските политици, в българския политически елит има трайно нежелание, може би траен страх да се говори против Русия. Може би този паметник на Стамболов, който е главата, нали, в градинката Кристал, разцепената глава, който кой я сложи, митю гестапото я сложи и неговия библиотекарски кръг и неговия институт Стефан Стамболов, забележете, може би го сложи в Кристал, точно за да напомня на българските политици, да, на българските военни, които се усреща в централния, да, че всеки, който се ополчи срещу Русия, рано или късно ще завърши с сцепена глава. С брадва в главата, да. Срещени ръце. Така че, откъде идва този атавистичен страх сред българския политически елит да се говори по начина, по който говорят политическите елити в прибалтийските републики? Те бяха, колко години, аз не съм много силен в математиката, те бяха част от Съветския съюз. Ние бяхме 16-та република, ма не официално. Къде е това говорене, което прави полския политически елит? Онзи ден на УНГА, на общото събрание на ООН в Нью-Йорк, Сикорски дигна снимка, която показва хитлеристки, нацистки офицер с съветски офицер от РК, как се ръкуват и как заедно приемат парада там в Роцлов, или къде беше, без значение, в полски град, когато се раздели Полша. Къде е това говорено от страна Брест-Литовск, на Брест-Литовск, мисля, че беше. Брест-Литовск. Възможно е, да. Без значение. Факт е факт. Нали. Такъв парад е имало и всички ние, които се интересуваме, сме гледали снимки и видео. Да. Шикорски е уникален политик и аз наистина се радвам, че имах възможност да ми гостува в контракоментар тогава в качеството си на евродепутат. Може би е време да потърся отново комуникация с неговия екип за гостуване сега, отчитайки, разбира се, различните нива в политическата му позиция днес и тогава. Но като говорим за руското влияние в България и риска по отношение на войната в Украина, с това съм съгласен, мисля, че можем да, така, да разсъждаваме и в друга посока. Това руско влияние как може да бъде обяснено и как на практика се реализира, ако съществува в региона на Близкия изток и дестабилизацията там, която е. Говори се за, мисля, че е безспорен факт, мисля, че няма някой, който да се усъмни в това, че и Хамас и Хизбола са на практика проксита, най-вече Хизбола може би, са проксита на Иран. Иран е в очевидно
ако не много горещи и близки отношения, то поне в едни доста дружески отношения с режима в Кремъл, доставя оръжие и какво ли не, имат своя скепсис, който е разбираем и обясним. Те бяха в Кремъл на посещение. Да, Но техният, скептичното им, нали, че едва ли не никога не са одобрявали войната, това е по-скоро и за мен, и според мен, може би е по-скоро политическо говорене за пред медиите, за да се позиционира все пак сравнително добре и в очите на Запада и Иран, доколкото това е възможно, разбира се. Но все пак, как се реализира, ако съществува такова, това влияние на Русия именно в региона на Близкия изток? Какъв е интересът техния? Значи трябва да, нека да започнем малко по-далеч, ако позволите. Няма да бъда многословен, но обичам хора, които говорят, които ги гони логореята, в никакъв случай няма да бъда многословен. Но да започнем от създаването на държавата Израел, 1948 година. Тогава, нали, още имаме Сталин на начало на Кремъл, нали, цялата тази комунистическа върхушка, която иска, мечтава до съвсем скоро да изнася революция под полия на Коминтерна. Така. Ние знаем, че всички тези основатели на израелската държава са били борци, някои ги наричат терористи, защото те де-факто са използвали и такава, такъв тип дейност. Примерно атентата срещу хотел Крал Давид в Ярусалим е блестящ пример за точно такава операция. И ако не греша, един от участниците в нея е Ицхак Шамир, в последствие министър-председател на Израел. Та, в този момент Кремъл вижда създаващата се израелска държава като един контрапункт, като, като една сфера за влияние в Близки изток. Да не забравяме, че там все още действат тези колониални порядки. Ливан так му е излезъл, престанал да бъде под мандат на територия на Франция. Нали, Великобритания се оттегля, така. И те позволяват тогава именно и изселване на една голяма част от съветските, руските евреи. Тогава става изселването на българските евреи абсолютно доброволно, мирно, и те напускат с влакове, нали, към България и така. Но в един момент се вижда, че Израел не е това, което се очаква от тях. Тоест, че Израел е една продемократична, една прозападна държава, която постепенно започва, независимо от съвсем близкото минало с Великобритания, да се ориентира към Запада, към Великобритания и към Съединените щати. Тогава на дневен ред вече излиза необходимостта това нещо да бъде променено под някаква форма. Нали, Израел да стане, след като не може да бъде част от нашия лагер, вече да стане мишена за нашите удари. И тогава се създават тези палестински националистически организации, които вече почти ги няма. Говорим като Организация за освобождение на Палестина, фракцията Алфатък вътре, Народния фронт служение на Палестина, генерално командване. Те са една плеяда от Абу Нидал, разбира се, който действа с подкрепата на Либия и така нататък. Като се вижда, че те в някаква степен започват да буксуват или спадат в различни такива опортунистични, много пъти и корупционни практики, се търси нова форма на проява на противодействие на Израел. И това се намира в ислямския тероризъм. Ислямски тероризъм е нищо друго, освен продукт на Съветския съюз и специално на злия гений на Андропов. Малко по-късно, позволете ми да вметна и ме поправете, ако греша, малко по-късно ще видим вече тези много близки, исторически по-късно им предвид, ще видим тези близки отношения. Ясер Арафат беше близък приятел на източния блок, Садам Хюсин, Кадафи в Либия. Така, това е времето, в което отношенията между социалистическия лагер и страните от арабския свят, а и не само, се заздравяваха и засилваха. И още по-късно във времето ще дойде вече Афганистанската война на Съветския съюз, която пък е предшественик и на практика генератор на това, което ще видим доста по-късно в днешен Афганистан и събитията там, които се случват. Естествено, реакцията на ЦРУ, която пък поддържа муджахидините, това е отделен въпрос. Това ли е горе-долу контекста на събитията, които описвате, започващи от 1948 година? Да, това е контекста, че тези организации, които днес ги наблюдаваме, и Хизбула, създадена в ранните 80, около 82 година, и Хамас, което започва с подназванието Ислямско съпротивително движение по време на интифадата 89-та година, всичко това са проекции на опитите на Кремъл, на руската външна политическа доктрина, да влияе под някаква форма в Близкия изток.
Защото от една страна ти имаш тези режими, които вие споменахте, и Садам Хусейн, и Кадафи в Либия, в семейство Асад, Хафес Асад. Да, фамилията Асад, разбира се, не трябва да ги забравяме, да. В никакъв случай, там е много интересна история. Те не са нито сунити, нито шити, но да не влизаме в тази тема. И ти имаш едни възможности да влияеш пряко върху нещата с средства, които под никаква форма не те натоварват. Защото, господин Генов, повярвайте ми, поддръжката от една държава на една терористична организация е прашинка в морето. Това не коства нищо. Ти отделяш максимум няколко милиона на година, нека да са 10 милиона, не са 100 милиона, и с 10 милиона можеш да направиш такива беди на твоя опонент, на твоя враг, каквито не можеш да предположиш. И това се разбра много ясно и много конкретно от Иран. Защото в момента Иран, това, което вече десетилетия наред прави, е своя изконен враг Израел, това е още от 79-та година от революцията на Хомейни, го притиска под всяка форма. Било с Хизбула, било с Хамас, било с хутите, които, нали, така избояха през последните години. Само една скоба, като казахте за талибаните и муджахидините в Афганистан. Днес Москва е изключила талибаните, да, от списъка на терористични организации. Значи ние имаме почтение на Хамас в Москва и среща с Лавров. Ние имаме много топли връзки на Хизбула в Сирия с руските сили, които са те се бият рамо до рамо срещу опозиционните на Асад сили. Ние имаме изключване на талибаните от списъка на терористични... И тях на визита преди няколко месеца също в Кремъл наскоро. Да. За какво, за Бога, говорим с вас и кои са добрите и кои са лошите? Аз онзи ден в едно много участие в една друга медия казах, няма как някой да ме принуди да сложа думите Хизбула, Хамас и жертва в едно и също изречение. Няма такова изречение. Хамас и Хизбула и тези, които ги поддържат, са от страната на уста на злото. Това е. И това трябва да се знае. И всички тези странични жертви, които, нали, са толкова много се коментират в световната общност, тези жертви е тъжно, че съществуват сами по себе си, но те са възможни. Само единствено, защото Хамас и Хизбула, действайки като терористични организации, използват мирни жители за прикритие на своята дейност. Предполагам и вие, както и аз, живееме в блок. Ако някой има в мазето на блока ви ракетна установка, вие няма ли да знаете, господин Генов? Ще знаете. Най-вероятно ще знаем, да. Ще знаете, разбира се. Ако има бункер, както беше бункера на Сарала, забележете, 18 метра под жилищен блок, няма ли да знаете? Ще знаете. Или поне ще предполагате, че тук има нещо, което там военните държат на него. Тоест, тези жертви, те са цивилни жертви, пак казвам, всяка една цивилна жертва е тъжно и не трябва да съжаляваме за нея, но те не са, защото израелците са такива изроди, а те са, защото именно хората, които са ги предпоставили тези жертви, Хизбула, Хамас и така нататък, са направили така, че те да бъдат част от този военен план. Доколко е в сферата на конспиративните теории, или допускате, че е възможно наистина, и ако щете на атаката срещу Израел от Хамас преди година, а и сега действията на Хизбула под благосклонното одобрение на Иран, а оттам и пряка връзка с Русия, разбира се, доколко наистина Русия може да е фактора, който е санкционирал, който е одобрил или поне е кимнал утвърдително, ако използваме метафорични картини, да е кимнал одобрително с глава, да речем, Путин, Кремъл, някой там високо поставен Лавров, който да било. Доколко наистина можем да търсим пряка санкция? Окей, ние сме окей с това. За кое събитие точно от последните една година? Атаката на Хамас и след това последвалите действия. Оттам трябва да започнем. Трябва да започнем точно от атаката на Хамас на 7 октомври 2020. Да. Става 3 дена, става една година от тогава. Една година точно. Аз не разполагам с доказателства, но пък разполагам с силово вещество, което много обичам да го подлагам на аналитична дейност. Събирам от тук и накрая си правя някакви заключения. Аз съм абсолютно убеден, че тази атака не е самоволна атака на Хамас. Е, така сме решили на 7 октомври, ще преминем през оградата и ще направим тези зверства, които бяха направени там.
Това беше една абсолютно целенасочена атака, която е стратегически замислена, одобрена най-малкото в Москва. Тя може да е стратегически замислена в Иран, в Техеран, но тя не е замислена в ивицата Газа, повярвайте ми. Те са само изпълнителите, които се радват, че им е доверена тази роля да го направят. Защото това са чудовища, това, което са го, тези неща, които са ги прали в Израел. Тоест, по този начин Москва придобива един много добър външно-политически резултат за нея, а именно на първо място отклонява вниманието от конфликта в Украина. Ако помните, точно през късното лято и есента на 2023 година имаше едно много успешно, не онова, което го очаквахме всички, но успешно контранастъпление на армия, което позволи да се освободи и Харковска област, Херсон и така нататък. Когато просто в рамките на няколко дни, седмица, рухнаха поредица от места, които бяха държани от Русия в Украина. И не на последно място даде възможност световният обем от, или поне американският обем от военно-техническа помощ от Украина да бъде пренасочен и към Израел, или най-малкото да бъде наполовина разделен. Това е от съществена важност за Русия в този момент. Така че лично аз съм абсолютно убеден, че това е станало по идея на Техеран или на Москва, но с санкцията категорично на Москва. Тоест не знам чия е била първоначалната идея, но знам, че за това нещо няма как да няма санкции от страна на Москва. И всичко това, последното OK Go е дошло от Кремъл. И всичко това, което се случва в последващата една година, Израел търпи огромни репутационни щети в момента. Това е проблем на държавата, което и трябва да си го решат. Защото с навлизането в Газа, там се появиха неща, които стават вече световно значими. Тоест, масово се говори за израелското присъствие в Газа, за израелските зверства в Газа, дори в някои медии. И изведнъж се забравя за зверствата в Буча. Изведнъж се забравя за зверствата в други области на Украина, където са не по-малки. Така че, като се погледне глобално, от това печеливше единствен Кремъл. И това е факт. Най-малкото, защото дава възможност те отново да излезат като някакви миротворци, лидери и така нататък в региона. И ако знаете колко висок рейтинг има руския президент Путин в Близки изток, ще останете може би изненадан. Той е един от символите на борбата в тези държави. Уви. Ако се върнем за малко на българският въпрос, който обсъждаме, двата поредни съвета по национална сигурност при премиера и при президента, какъв политически резултат продуцира? Аз продължавам да мисля още за това, което, както вие казахте, всеки начинаещ, мисля, че бяха точните ви думи, анализатор, аналитик, който изследи и изследва региона, би могъл да направи същите препоръки. Аз не мога да си обясня защо е необходимо да има втори акцент върху един и същи казус. Очевидно е, че Министерски съвет, и това не е пледоария в защита на Главчев, положиха големи видими усилия за евакуация на нашите граждани и съграждани от Ливан. Факт. Да се повтори на следващия ден това и с препоръка да се задълбочи, да се засилят усилията, за мен има винаги един втори план, втори въпрос. Втори въпрос е каква е целта, какъв е смисъл от това просто президента да преподпише и да препотвърди, без от него това да се очаква и без това да е в неговите правомощия, а именно решенията на изпълнителната власт по защита на български граждани в чужбина. И само ще ви помоля леко да минете на ваше дясно, че излизате малко от кадър. В другата посока. Да си дадем отговор на този латински въпрос. Куй боно? Кой има боно, полза? Да. Кой има полза, да. Кой има полза? Аз отново казвам, според мен това са явните намерения на президента Радев да формира свой собствен политически проект в някакво бъдеще, и той се прицелва именно в тази така патриотарска част от българското общество, което виждат в него този пазител и баща на нацията, който ето мисли, който дава последната дума и така
по този начин гарантира свобода, гарантира сигурността на гражданите и така нататък. Аз не отричам правото на господин Радев да създава собствена политическа партия, но той има такова право, след като отстъпи от поста президент на Република България. Сега в момента трябва да се държи като обединител на нациите, на нацията, какъвто уви той не се държи вече повече от 5 години в какъвто е било аспект. Това, което той се опитва да прави, е да покаже, че заплахите са надвиснали над България. Отново казвам, не прави Конституционен съвет за далеч по-реалните заплахи, които идват от руската агресия срещу Украина, а в същото време прави, не подценявам, казвам го за втори път, интензитета и важността на това, което се случва в Близки изток, но то няма пряка заплаха, така наречената imminent threat, нали? Тази, която е непосредствено, която във всеки един момент може да се очаква да се случи нещо. Така че това има абсолютно така вътрешно-политически цел, вътрешно-политическа цел и цели конкретен сегмент от българското общество. Лично мен този Конституционен съвет при президента не ме впечатлява с нищо, защото аз разбирам, че той до голяма степен има някаква такава театрална функция. Важното, което трябваше да се направи, беше направено. Аз също не познавам господин Главчев, не му адвокатствам. За мен той е човек, който се опитва да си върши по някакъв начин работата. Дали успешен или не успешен, не съм аз човек, който ще му дава оценки. Да, разбирам. Но направиха една евакуация. Сега гледам онзи ден, днеска гледам, че нови 25 човека. Само това вече малко заприличва на чартерни полети. В крайна сметка да се събере една група. В Ливан има места, които са абсолютно така извън пряката заплаха. Надявам се, тези хора няма да бъдат държани в преградата на Хизбола, които са в Южен Бейрут и така нататък. Нашето посолство със сигурност знае къде би могло да ги подсуни. Не трябва да правим, сега вече малко отиваме в сферата на демагогията, за един човек да изпращаме един самолет само и само за да го спасим. Не подценявам важността на човешкия живот, но мен лично винаги ме е дразнало това, тази показност. Ето ние вижте сега какво ще направим само и само да бъдем възможно най-добрите. Премиера отива да посреща първия самолет на летището посред нощ. Ами, крайна сметка, това не са хора, които са избягали от някакви канибали и примерно да, ако бяха да речем или освободени от плен да речем. Онези нещастни 6 жени, за които вече забравихме, българските медицински сестри от Либия, заслужава си ги посреща и в 3 през нощта. Но това са едни хора, които бягат от зона на военни действия и те просто са намерили подслон в своята държава. Други въпрос е колко част от тях са етнически българи, кои от тях, откъде идват, какви са техните връзки. Аз се надявам ДАНС също така да направят своите проверки, защото не е тайна, че в ливанската общност в България има един така видим сегмент, който симпатизира, забележете, не казвам, че са членове на Хизбола, не го казвам, но симпатизира много на Хизбола. Така че това са неща, които съм убеден, че днешните контртерористични звена в държавата знаят какво правят и ги наблюдават. Но те не трябва да се подценяват. Това не са деца от пионерски лагер, който идват. Просто да видим. Това е интересен въпрос, който аз съм планирал да обсъждам нееднократно със сигурност в контракоментар, свързан с това наследство на Народната република и нашето родене или братски отношения, приятелски отношения именно с тези страни от Близкия изток. Факт е, че много граждани от тези страни получиха образование, вероятно професия, някои от тях сигурно са останали да живеят, да работят тук, създават семейства и така нататък. Бяха тогава приобщавани от Народната република. Тези режими, основно диктаторски в региона, бяха по правило наши приятели. Самия Ясър Арафат, за него аз и ООП, Организация за освобождение на Палестина, аз винаги цитирам книгата на генерала от Секуритате Йон Пачепа, който казва, твърди, че е бил отговорен лично да му предава отново същата сума, между другото, по 100 000 долара, само че не помня на периодиката, на месец или на седмица, не си спомням, но пак по 100 000 долара. И по думите на генерал Пачепа, Арафат му се е похвалил именно с авторство, бащинство на тероризма, свързан с похищаване на самолети и взриване на самолети. Дали това е вярно, разбира се, ще кажат много по-вещо. На ООП, извинявам се, че ви прекъсвам, на ООП дължим в кавички, разбира се,
тези проверки по сигурността на летищата, нали, минаването през магнитометрите. Да. До тогава, 70-те години, в самолета пътниците, пасажирите се качвали както се качваме на автобусите за градския транспорт. Нали? Просто се качваш на самолета и продължаваш напред. И летиш, да, точно. И ето го разказ на... Сега, разбира се, нивото на достоверност на мемуари е различно от документалната достоверност, това е факт, но един генерал от секюритата избягал в щатите и оттам вече говори и пише книга и какво ли не, той казва $100,000 предавах аз лично на Ясър Арафат, който дори описва картата на стената с червените флагчета, къде са били извършени тези актове, самолетния тероризъм, така наречен. Да. Ще ми решите ли две изречения по тази тема? Да, слушам ви, разбира се. Аз съм работил по линия на контртероризъм и точно по линия на ислямския тероризъм. Ще спестя линията на работа, на която съм бил, но аз имам десетки приятели. Това е книгата на Йон Пачепа, да. Той е забележителен. Той е най-високо поставения служител от служба. Той, мисля, беше заместник директор на военното разузнаване на Румъния, който избягва на Запад. Нали? Пачепа е известна личност, да. Интересна личност. Аз имам десетки приятели, които са точно от този профил, който ви описвате. Араби, дошли в 80-те години в България по линия на някакво вид обучение, дали по линия на организацията на Жорж Хабаш или на този или на този, няма значение, но идват в България да се учат на нещо. И трябва да ви кажа за тях на чест, това са добри хора. Аз не мога и няма да кажа лоша дума за тези хора, защото те много отдавна са се интегрирали в нашето общество. Първо, те са хора, които са израснали в един определен морал, който е в най-добрия смисъл на думата най-общо хуманния човешки морал. Една много голяма част от тях, не всички, но една много голяма част от тях са служени за българки, имат деца, техните деца вече са на по 30-40 години. Така че тези хора не са опасни. Аз не бих искал да ги превръщаме в някакъв жертвен агнец и да ги сочим с пръст. Една огромна част от тях са и български граждани. Тоест, тези хора не са проблем на България. Те са добри хора, те са лоялни граждани на България и аз не искам под никаква форма да хвърляме някаква кал върху тях. Дори ще ви кажа един случай, така, смешен поне за мен, едно от последните световни първенства, на които участваше България, не знам кога е било, мисля, че 98-ма най-вероятно. И аз много години. Срещам един мой секретен сътрудник, който е от палестинец и казва, аз имах друго име тогава, в смисъл оперативно име, вика, да знаеш, казва, много слабо играхме. И аз почвам да мисля, викам, бе, господи, аз следа футбола, викам, Палестина не помна да играят на това световно. Викам, кой бе такова? Викам, ние, много слабо играхме последния матч. Викам, кои вие бе? Той казва, българите бе, ние. Тоест, човека се... Да. Идва като палестинец без гражданство, в някакъв момент му се дава тук подслон, защо не, в някакъв момент и гражданство дори получава. И той се припознава като българин. Това е един чудесен човек, до ден днешен сме приятели с него, има забележително семейство. Той не е опасен. Опасни са тези, които идват или през границата, или които идват през последните месеци и години, които подниква, нищо не ги свързва с България. Те нямат своята история свързана с България. Те нямат своите човешки отношения свързани с България. И аз като казах за това, че трябва да се проверят тези, които слизат от самолетите, нямам предвид. Една огромна част от тях със сигурност са точно тези добри, свестни хора, за които говоря допреди малко. Но трябва да се види какви са техните връзки, какви са техните взаимоотношения с потенциални структури, които създават запаха за България. Просто, като се мисли за националната сигурност, не трябва да се мисли за това кой какво, къде е заложил, нали, да речем някаква бомба или нещо откраднал или еди какво си, а да се мисли в нейната многоаспектност. Националната сигурност е един много сложен конгломерат от най-различни дейности и аспекти, които ако един бъде подценен в някакъв момент, то тогава това води за големи заплахи за цялата система от национална сигурност. И именно затова се така от началото подходих малко по-неглижиращо към тези препоръки, защото те не визират тази цялостна система от проверка на заплахите за националната сигурност, а се свежда до някакви технически технически, забележете, не тактически, а технически действия от типа увеличете сигурността на това. Ами много аз ще увелича. Това е първото нещо, което изпраща ситуационния център към Министерството на външните работи, там където стане някакъв инцидент. Това е нещо, което то се прави by default. Ръководителя на,
дипломатическото представителство трябва да го направи в първия момент, в който се случи. Дори да гръмне в съседната държава, Хикс, ти трябва да го направиш в своята държава, защото не знаеш какво ще последва. Това не са някакви. Да се концентрира Консултативен съвет за национална сигурност за ролята на тези, които са политическите брокери в държавата в полза на Русия. Имаше такива в самия Консултативен съвет. Вие ги знаете и вашите зрители. Да, такава препоръка е... Това е заплахата за националната сигурност. Да не увеличи сигурността в посолството. Такава препоръка от Дуков 2 не чухме, уви. Добре, да завършим с това. Обсъждаме един сложен възел, да го кажем така, от рискове, от геополитически интереси и така нататък. Естествено и ролята на Русия в тази плетеница. Но как оценявате перспективата Украина, именно в контекста на това, че умело беше отклонено вниманието с един много по, може би, зрелищен, дори ако щете в известен смисъл, конфликт военен, войната на Израел, и много по-натоварен, може би, с исторически контекст, може би, не съм убеден в това, което казвам в момента, войната на Израел срещу тези терористични организации и потенциалната възможност това да прерасне в по-голяма война в региона. Как ще се отрази това според вас именно на перспективата Украина да получава помощ от Запада? В момента може би най-яркото политическо усилие на президента Зеленски и негови екип е насочено към това Украина да получи разрешение да ползва въоръжение с широк обхват на действие дълбоко в територията на Русия, което включва и окупираните територии, там откъдето украинските окупирани територии, там откъдето се стреля обикновено се стреля по украинска територия и по правило по цивилна инфраструктура и критична инфраструктура, свързана с националната сигурност, като например енергоразпределителната им система. Тази перспектива пред риск ли е за Украина да получи наистина и да продължава да получава качествено въоръжение, с което да компенсира естествено и численото превъзходство, ако щете, колко са там 4 към 1, може би, или 3 към 1 е съотношението Русия-Украина в население, а оттам и в жива сила на фронта. Този неизчерпаем човешки ресурс винаги бил най-голямата сила на Русия, на империя, на Съветския съюз. Имаше един знаменателен филм, който разказваше предаваше събития от обсадата на Сталинград. Предполагам сте го гледали, не мога да кажа заглавието, но това ми останало в съзнанието, когато изпращат напред на бойните редици по двама войника с една пушка. И казват, като падне това с пушката, взимаш ти и продължаваш напред. Това какво означава? Къде е Жуковото? Давай, вика, жените ще нараждат нови мъже, нали? Тоест, това винаги е било подавляващия ресурс на Русия, което мен в никакъв случай не ме възхищава, разбира се. Отговарям на това, което питате за оръжията. Аз съм казвал и друг път, че в момента, в който една украинска ракета или дрон попадне пряко в Кремъл, това означава до няколко седмици, месеци, максимум няколко месеца, края на Путин в Кремъл. Не казвам края на режима, защото Путин може да бъде заменен от някакъв Пригожин, който вече е при Кобзон, разбира се, но поне така е официалната версия. Патрушев, да речем, Патрушев. Или Александър Дюмин, който също трябва да го следим много внимателно. Аз мисля, че аз лично бих заложил на Дюмин, но това сега не е тема. И това е голямото притеснение на Съединените щати, да не би някакво подобно действие да ескалира прекалено много този конфликт, за да доведе до някакви по-големи резултати в негативен аспект. Аз считам, че трябва да се търси някаква златна среда, а именно да се търси възможността да се удрят, т.е. да се получи това разрешение за удари в дълбочина, след получаване на конкретно одобрение от съответната държава. Тоест, използваме ракетите Атакамс, да речем, които са дошли от Великобритания и искаме да ударим това летище, този петролен склад и така нататък. И съответно се получават разрешенията. Това ще промени коренно хода на войната, но не трябва да се подценява и факта, че в снабдяването на Украина се включват много неочаквани играчи, които лично аз това ме така удовлетворява, например като Южна Корея, които като видяха, че техните севернокорейски
събратия в кавички почват да снабдяват Русия с снаряди, от които 3-2 не избухват, но все пак снабдяват, направиха едно много силно военна техническа помощ към Украина, което дава своите резултати според мен. Така че не трябва да се допуска Украина да се защитава с една ръка вързана на гърба. Трябва да се отвърже и да може да атакува, така че да най-накрая да възтържествува правдата и доброто, доколкото има добро в подобен конфликт. Давам си ясно сметка, че това е също въпрос на изключително интересен анализ. Естествено, малко в бъдеще време Русия след Путин, защото рано или късно неминуемо ще се стигне до тази ситуация. И доколко са основателни опасенията на Запада, че всъщност могат нещата да ескалират вместо да се успокоят, хаос и прочее, убеден съм, че имат основания за притеснения със сигурност. Ядрено въоръжение, ядрени експерти, които биха могли да потърсят работа за по-добро заплащане в примерно терористични организации или терористични интереси. Но това е тема за отделен разговор. Благодаря ви за този анализ. В края на разговора едно нещо, което на мен ми направи впечатление. Освен така аналитичния ви потенциал в сферата на национална и международна сигурност и антитерористична дейност, аз съм впечатлен от това, че сте ангажиран лично в една много морална кауза, а именно добри условия за деца със специални потребности. Това също е тема, която... За хора, не за деца, за всеки човек. За хора, да, за хора, специални потребности. Това е една наистина болезнена тема за българското общество, убеден съм. По този въпрос ми се иска да поговорим извън на анализа на рисковите фактори и дестабилизиращите в България, но и това ще стане в някой друг епизод. Просто искам в края на разговора да изразя своето възхищение наистина и поздравление за това. Благодаря. Да приключим тук. Знам, че ви предстои интензивна работна период, работен период. Благодаря ви за това участие и до скоро. Благодаря. Аз благодаря за поканата. До скоро. До скоро. Това беше днешния епизод на Контракоментар, посветен върху въпроса, в търсен отговор на въпроса за това какъв точно дестабилизиращ фактор е Русия, не само в региона на Европа, но и в региона на Близкия изток и конфликтите в момента, които са там, войната, която Израел води срещу терористични организации. И разбира се, с благодарност на моя събеседник за това, че прие и участва в този разговор, да приключим днешния епизод на Контракоментар. И с благодарност към всички вас, които подкрепяте Контракоментар, тъй като това е начинът, по който проекта се развива и стига до вас, срещайки ви с знаещи, компетентни хора по важните въпроси, които интересуват всеки един от нас. Супер чат на живо, супер текст на запис и всеки един от начините, които винаги изброявам в текста под видеото, под видеята на Контракоментар. Разбира се, благодаря на моите приятели от културния център G8, Център за независимо европейско кино. Ето го техният уебсайт g8cinema.com. Разгледайте тяхната програма, изберете си някои от филмите, които показват и заповядайте в техните киносалони, които се намират на улица Гладстон номер 8 в София. Контракоментар може да намерите и в програмата на телевизията ВНТ и в мрежите на Netera и Elemental TV, но най-лесно ще го намерите в YouTube, където сме всяка вечер заедно. Аз да ни намирате и други лесно, абонирайте се за канала, пишете коментари, споделяйте видеото и разбира се, не пропускайте да се върнете да гледате епизоди, които не сте видяли. Ето споменах днес разговора ми с Радек Шикорски, тогава в качеството му на евродепутат. Според мен един от ярките политици на съвременния свят, в който живеем. Това беше всичко за днес. Ще се видим утре с поредния събеседник по важна тема. Ще издам малка тайна, малко тизър може би, дано да е тизър. Утре ще говорим за липсата на план за действие в българската политика и липсата на идеи. С един изключително интересен събеседник, коя е тя, ще разберете утре. Благодаря ви много, ще се видим утре. Всичко най-добро, лека вечер и късмет!